Здравейте, майгратели, аз съм Ивек Найт и това е кандидатура за за привейт сервера на N7BG. И нека да започваме. Ето, едно познато фонтанче. Да. Това е Enchanting Room. Ето го, малък е, но на 30 левел. Ето сега дори ще ви покажа. Така, фак. Малко ми е FPS дропа. И затова кофти ми. Та сега да продължаваме нататък. Това е път до едно рибарско заслонче, ето го и него. И ето го и от тук мостчето. То не е точно мостче, ами е един вид кей. И силовите риба. Ето, има си трева. Извинете малко. Оригнах се. Така. Вижда го. Шугаркен като папур. В смисъл. Един вид има папури в езерцето. И осветлението, нали? Това са нормални автоматични ферми за дини тикви. Всеки знае как се правят. Няма човек, който да не знае, може би. Мисля, не знам. И да, това са фермите ни. Нали, тук има жито, картофи и това вече са морковите. И така, да, това е тук Potion Room. Не знам доколко ще ми е полезен в Private сервер, но все пак. Това са трапет честовето. По-различни са от тези. За да могат да ги слагам един до друг, съм ги направил трапет. И така. Сега да продължавам. Какво да ви покажа? Добре, ще ви покажа сега фермите с животни. Ето ги и тях. В смисъл, много не мога да ги строя, но да, това тук са за крави, нали, ферма. FPS drop, какво ви кажа. И така. Ето и отвън как изглежда. Не мога да полетя, спейс ми бъгва. Но така ще обиколим. Ето полетях, ето я. И нея. Това е фермата. Тук къщата съм я взаимствал, съм я почти. В смисъл, да, взаимствал съм я, но много ми харесва как строи един приятел. И има тук там малко промени. Да, иначе общо взето е по негов дизайн. И съм я променял на някои места. Ето, нали, това тук е диванче с масичка. И това вече е плот, нали, за кухнята, печки, нали, за да си пекат храната хората. Крафтинг тейбълите не знам защо съм ги сложил, но просто вписват се в постановката и букшелфовете ето и тук има. Това са като книжки с рецепти. Тук би трябвало да си съхранява храната. Да, това е от кухнята. Сега, ето на втория етаж тук отгоре. Стърчета с там шезлонги, тук футойл или нещо от сорта. И да ви покажа също, ето там какво има. Това е водна парзалка с малко басейнче. Ето тук се качвате и се парзаляте. Общо взето това ми е кандидатурата. И понеже, нали, ето тук, не знам как да го направя, но така реших да бъде. Така, не знам дали трябваше да казваме нещо за нас си, но сега ще кажа. Казвам се Ивайло Петров Николчов, на 13 съм, от град Костенец, Софийска област. И друго, не знам какво ви кажа. Това е общо взето за мен. И
Да, тази там отзад постройка, не я гледайте. Това, между другото, ако трябва, нали, за честрум само да покажа, нали. Така, ето ми честрума. Ай, шит. Да, и така става. Окей. Левър. Би трябвало да направите флип-флоп, но както и да е. Така ето и го левъра, като го дръпна и честовете се разкриват и тук може да си слагате айтеми. Има и светлини от лампи, което не е чак толкова ефективно, понеже съм сложил тук торчове, но просто трябваше ми някаква окраса, така празна стайчката не ставаше. Като махна торчовете и ще ставах супер често ромета, сега дори ще ги махна. За да ви покажа как изглежда иначе. Оп, фак. Така. Махам торчовете. И... ето го. Сега. Ето така. А като сгасим следното става светло. Уау. Окей. Не знам защо това е така. Сигурно, защото отвънка е ден. Но сега ще го сменя на нощ. И пак нещо свети. Добре, ще разбера това от какво е. Сигурно от редстоуна. И да, общо взето това е, нали, кандидатурата ми. Надявам се да ме приемеш. М7, нали. Ще пиша по скайпа. И да, това беше всичко от мен. Аз бях Event Night. Това беше кандидатурата ми за сервер на M7BG. И... довиждане!